Това си тегне. Не знам, но тежи. Е, сега ти го дам. Ало! Махни шапката, моля ти. Има мигач. Кефти Бортомер, кефти чалга. Здравейте, приятели, и добре дошли във втория епизод на... Да усъкатиш колата си. Какво става? Какво правим? Ние миналия път на къде приключихме? Махнахме таблото. Балазахме някаква част от нещата, които трябва да делитнем. Сега продължаваме с... Може да артикулираш тук. Имаме огромно количество Motorola, Samsung, Nokia, Сфенерче. Бата на колата имала 4 тон колони на вратата. Има 8 аларми да няма крадат, била е в Перник. Предполагам, че е била много скъпа едно време и хората са взели мерки. Се бориме с мерките в момента. Няма да има ABS, няма да има нищо освен мигачи и стопове и фарове. Даже. Няма да има също и фарове. Няма да има парно, няма да има чистачки, няма да има моторче за чистачки, няма да има букси за моторчето на чистачките. Цигара, да, нямам цигара в устата. Но това не е моята кола. Моята кола е там. И аз съм в наколо колата, а не го няма. Няма дори си подсуши тъпата пета бобина, дето е пълно с вода, вътре има рибки вече. Не мога да пробвам дали пали тази кола дори, защото той пак го няма някъде. Дрифти с комбито ми. Как мога да има толкова кабел някъде? Кой е това компютър за ABS ли? Да, бе. Абе ще полдем, бе! Сега го изхвърлям. Абе ще полдем, бе! А то комфорт модул, комфортно ли му е на колю то комфорт? Човеко, не са компютъра колкото дисковете на твоята кола, разбираш? Ей, от тук, е тежък. Убивам ви, убивам ви. Бате, това е пишеща машина за ABS, не е компютър даже. Айде, дойде драгаджията. Ей, бе! Дойде драгаджията. Идвай да си почушаваш аквариума. Давай, флекса. Кайде, чест, моторолата, къде? Да си я прибереш, да си я закачиш на стената. Ало! Чуваме ли? Ало, пак плюс че... Дай, дай, звънете по другата линия. Чакай! Е, сега ти го дам! Чакай, ще тъчскрина! Пази камера! Ало! Да, да! Ще оправяме, да. Питай това Макс Плюс, колко коня дава? Макс Плюс ли? Продадене, продадене. До 450 коня, да, да. На червения пиле нитро. Това е за нитрото, копчето за нитрото и това е продадено. Екстра, да. BMW, тройка. Е, коло, коло, викат. Кой не може да ми спре огъла на мене, брат? Петио, продавци! Убихте! Това ще се изглучи, после ще ни говорят. Това са убегат тия орки, темата е... Е, песето. Трепериш? А, тренираме. Аре, слагай, слагай, че трябва да 6-ти цилиндър пълен с нитро, брат. Те го отводним. Само 6-ти, не беше... А те, кои са пълни сега? Всичките? Мани, та, и те другите са добре. Пате, махни свеж, ще го стои да си сточи в карта, да и почва го източим. Аре, Кантария. Какво е само? Не, бе. Пате, 7 кг поне. Кое е тежи, бе? Е, вече почувствам 6 и 7 прешлен. Това удръжат от 3 кучки към на завой, бе. Айде! Ооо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 о
Гаси. Топа, къде отиде? Чакай. Това те знаеш и четвъртия за всеки случай. Може да им сложим подгрев на свещите. Преди я пак ще може да подгрева да изпаряват водата. Звука. Ти пройде да откачиш това, бе. По-малко реждесало, масохо. What? Пускай сондата, брат. Вкарай го, вкарай го там. Еми, да, да кажем, че... Не е връщай и пали, връщай и пали. Аре, бе, маме, дръпни, откачи ли си скобарката? Е, в принцип не съм... Не е лошо да ги откачиш преди това. Ще е по-лесно. Е. Опа, имаме влага, колеги. О, фак, чупих му раздувката. Е, чак се, за кое ще няма и няма. Томика има много, брат. Това ти победи на тия МПСФ, хибата ми бърка здравето. Да бях ревизирал мотора. И тука имаме. Скам, брате. Аз си познавам... Е, сега ще направя нещо, което не сме правили до сега. Ще кажа таймлайн на кафе. Реално, в деня, в който пускаме клипа от карането, където Илиан чупи къса купето, ние снимаме тоя клип. Да. За да добиват хора пресада за таймлайна. Прави си меча услуга. Лора. Това ни е лора на канала. Ето само, че им се преебава това да превърти. Ама идеята ми е, че това не беше... За сега сме колко? 3 от 4. Тегната ли? Да, изобщо не беше тегната. Сега една е суха. Ей, тая Бош. Вата не е, той шестия просто е ръждясала. Той имало, вата и... си изпарила. Той цилиндър ви не е много. Бош мотрони, вата. Бате, строукър, знаеш, 250 на колела, брат, 350 на колела, брат. Та, е, тук е сухо, защото имаше силен вакуум. Това е пър. Това е лан.
На първи Runner Spink. Що пише 3, като е втори? Шара. Къде е 3, бе? А, е, гледай точките, бе. А, точките, бе. Са... Това е първата им смяна, бе. Добре. И тук е сухо. 3 от 6. Знаеш процедурата, не е за първи път да го правиш. Ще си направо връждаем. Връждя съм на копъра, бе. Това е, това е. Той не е работил от 6 месеца. Планал копъра, бе. Калгония! Котлен камък има, виж. Калгония в офиса. Искам да си измиеш капака на клапаните, погледни какво прилича. Погледни. Той перал не трябва пуснеш тук. Седи, седи, задръж тази мисъл и го спа. Брат, ние сме, ние сме като WoW Original, бедни. Той ще вземе кабела сега. Къде да гледам? Е, ма... Чакай! Чакай, бе! Давай, айде! Дръпна. Вече, само кабел. Чакай за зрите. Тук е този кабел. Беше... Вече, това не е ли за... Дай, нещо важно. Чао! Почва песента, почва музичката, почва. Пускай тази мощ. Сега ще почнем да правим... Масло има ли да я виж? Масло. Чай се, че прегледам. Трябва да се смениш маслото. А, ме, то бистро е. Тя преди това се карава с елпсо. Чек, чек. Това да принесно е макс и е сравнително чисто. А, кихлибара на цвета, бат. Аре, бе, маме, мама ти и фокус. Кихлибара? Чакай, ето на бял фокус. Не, не, аз... Бате, чисто е и е... И е догоре. Продавам МПСЕ B25 с чисто бистро кихлибарено масло. Коло знае ли? Не. Три лиле. Три лиле. Това е оферта. Без колектора обаче. Да, без колектора. С колектора 4. Да. Той е запален. Отвори вратата. И не има кабелите, бе, бро. На местото си е, само просто съм си взел. Не мога го видя от тълното. Бар, то е мокър. Един от това водата е проводник, бе. Да, бе, славам ги. Май ги оцелихме, бе. Или си така, или са наобратно. Не се заключи. Не мога да вярвам. Има ли компютър? Пали. Оу, шит. Аз съм на лошото място. Фак. Беги, беги. Пали. Има мигач. Трябва целото прасе да извами, трябва да бикчиме тук, болото да трябва да сечеме. Да, бе, хубаво. Знаеш как се маха? Знаеш обаче, че май ще почва да ме кефи повече без тъбо. Не, не те кефи без тъбо. Не те кефи без тъбо. Селските коли са е тук без тъбо. Дуейн Макивър. Дуейн Макивър не кара трещици. Трябва да кефи карането на Дуейн Макивър. Кефиш? Правя дрифтачка. А ходим под моста да опъваме ръчни. Това такви ръчни, тя пали колата, мога да опъвам прекъсвач. Волана е on point. Това волана имаше мухава. Yes. Нищо. Не, не, тъмън няма да пеницилин едно друго. Е, виж му живо това за капака как изглежда. Боже, то така е дърпал капака, нека не е давал ток на някоито пъти. О, не, Абстилен кокодрил. Крокодайл. My face went cold winds blowing again. Само че не, защото ще кара в Румъния. Ей, тия къв, бата, тия къв шампионат има, бат. Чай, че ще му щупа таблото на това. Той не мали да кара с линк. Айде! Айде! Аз прибирам тук. Да виж как се прави 4-6-та пост. I'm a little girl and you're not. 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 I'm a little girl and you're not.
Махнахме болтовете на гадното място в двигателния обсек. Кой? Обсек. Обсек, а да. Абе. Аз... Отсек. Не мисля, че е. Отсек. Yes. Двигателния отсек. Yes. Това каза. И сега е време прасето да... Собствени. Слиза. А, вади. Да вади. Защо в БМВ световете толкова много неща се казват прасе? Прасе. Да. И магаре. И магаре, прасе. Ара магаре преди дойде. Защото това е селскостопанска техника. Пусти нитрото урото. Какъв LCD екран ще слагаш? Едно Android чубас. Е малко мултимерийка, бра. Кефти обортомер, кефти чалга. Кефти сериалки, бра. Ти толкова чакаш, чакаш на плевен на решетката, че може да си избъткаш един два епизода, бра. Моите мили съседи, да си пуснеш първи сезон. Добре, бе, стига ги... Бъде ги загубим сега, какво? Ау, ау. Стига... Трошим ръчичките. Та тръба е крокодил. Годжира. Годжира. Фелос ин Парис. А бълъчка се Годжила, бат. Я не пускай типо детали. Това е България, един пачкан трима го гледал. Даже един снима. Е, тук има едно. Това ще се бъде екзодията след малко. Накрадено ли ти е боца? Пусти на краката. На краката да духа малко. Това да пускам малко пускам. Той пуса климатика, брат. Поселих малко климатика. Много ми се пикаях. Е, хой пикай. Много трудно излизам. Дай, че те закараме с колата. То само падна. Плаваща рейка, бе. Е, така се кара туринг кара, бе. Охо. Е, това е Клирис. Надай го сега да ползите, брат. Това е Клирис Макфарлен, бе. Това е драга джигът. Охо. Е, там отзади ще отвите ли винта? А гесто? Гараж, да. Кво има там? Не ти трябва. Оп, антифриза тръгна. Антифриза тръгна. Вади? И къде? Там от там? От една страна, некъде е това. Планато от една страна. Друг прас. Хайде. Това парно вече излиза от тази кола за четвърти път. Е, ти го платнея, виж, нови са. Оригинални съм ти слагал. Давай го, детето. Момче! Прасето! Леко, бе. Е! 6 без 10. Ети, килимче. Стелка пред вкъщи си направиш. Бате! Бате, е, това е, са. Вече може си поговориш с мотора. Та да ги е каква широка лимузина станава. Това го правят всички това, брат. Дай премести мен 50, къде е тука. Тука да е шестия. Да ти грее. И да е на завет. Да е на завет. Да е на завет, да. Да не го вали да не се пълни с вода. Аз съм кула. Не. Стига, добре, това ще го сложим ли пак? Ще как се притеснявам за колата ми? Бате така, добре ли? Няма да го сложим, разбира се, че това беше край. Това не е автомобил вече. Хубаво, не е, това не е автомобил вече. То никога не е било. Айде! Махнахме парното. Сега ще трябва да го затворим тук. Ще видим нещо. Ще измислиме моментно колкото да се вие така. И като цяло за днес това беше работата. Махнахме пак доста кабели. Това парно. Оправихме бобини, т.е. запали колата. Да, запалихме колата. Всичко окей. И той то. И повече другия път. До следващия път, да. Don't forget to subscribe.